Много често аз знам, че нашия труд остава в сянката на ежедневните проблеми, в сянката на общообразователният процес, а всъщност идеята на тази награда е именно да отчете този принос, като постави специалистите най-вече на първо място. Благодаря ви много за това, че сте тук, за това, че работите всеки ден със сърце и с душа, за това, че правите училището място, в което всяко едно дете да има своето признание, своето спокойствие и своята увереност. Знам, че всъщност точно вашата работа е най-трудната и най-отговорната в нашата система. Вие сте героите на българската образователна система. Днес е голям ден. И не само ден е голям днес, а и всеки ден, в който вие полагате усилия и толкова много грижи за децата. Inclusive education. Приобщаващото образование е основата на едно приобщаващо развитие и всъщност нашата роля е в това да премахваме всички бариери, които стоят пред децата, да бъдат оценени, да бъдат приобщени, да бъдат включени, да се чувстват добре. Приобщаващото образование, нека да кажем, че не е само за децата с специални образователни потребности, а за всички деца, които имат нужда да бъдат подкрепени в своя път в училището, в детската градина. Така че вие отваряте сърцата си, душите си и правите всичко възможно да създадете общност, която да подкрепи всяко едно дете и ученик, да включите родителите, да включите широката общественост. I've come to try